Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Казвам се, изминалата седмица съвсем условно, тъй като всъщност един човек тук седи, коли и беси, що се отнася до това, какво ще чуете във всеки епизод. И това е Никола Кереков. Никола, здравей, приятеля. Здравей, Петко. А, първо искам да започна с а, благодарности стандартни към нашите слушатели, че са тук и че ни слушат и към унези от вас, които ни подкрепят. А, специално искам да обърна внимание на Мария, която ни слуша редовно. А, Мария. Ето този бавен каданс на говора го правя специално за теб. Получих фидбак, Никола, че говоря твърде бързо, така че ще положа някакво усилие да говоря по-бавно. Знаеш, че много често, много често, получаваме пък обратния фидбек от други наши съподвижници, които твърдят, че вече са били научили да ни слушат на 1,75, защото говорим бавно. Я гледай явно на никой не може да угодим, но ще се опитам да угодя конкретно на Мария в този случай. Важното е добре да артикулираш всеки звук. Разбира се. Особено Важно е, Никола, добре да артикулирам и нашите корпоративни партньори за този епизод. Благодарности на партньорите ни от StorPool Storage. Те правят собствено решение за Block Storage софтуерен продукт за дистрибутирано съхранение на данни в облачни среди. Решението се използва от десетки компании в цял свят, които обслужват милиони потребители на глобално ниво. StorePool разширяват екипа си. Може да научите повече за отворените позиции на компанията на storepool.com, наклона на черта Force. Никола, започваме и нека да Force бъде с теб, приятелю. С каква новина искаш да стартираме тази седмица? Ми да започнем примерно с факта, че нямам така, изпълнен съм с едно безконечно зле прикрито безтърпение Петко отново да упражня. Безтърпение? Да, безтърпение отново да упражня своето а, изконно и конституционно Гарантирано право на глас съвсем скоро. Просто защото скоро не ми се е случвало, а -а -а -а, Петко. А -а -а, да. И вече бях почнал да забравям как се използват машини <сължат> и къде точно трябва да поставя своят пръст върху дисплея на машината и така нататък. Познавайки как работи нашата реалност, Никол, най-вероятно няма да имаш възможност да упражниш това <сължат> така, умение и този път. Еми, вероятно ще намерят начин. Знаеш как става? Еми, да видим как ще стане. Ето, интересното е, то че хората, като ни слушат, вече ще бъде ясна тази работа. А ти, слушат на 1 април. Хора, каквото и да чуете от нас, не, приемете не, го с, е, с зрънце, с очица, нали? Е, е, Проверете така, да. го след това. Най-малкото да се упражни. А, виж, ти го поставяш по този начин. Mm -hmm. Е, виж, аз го развалих вече. Никога записвам на 26 март, приятели, изобщо не, приятели, изобщо не се усетихме даже. Mm -hmm. Не ми... Това е положението. Добре, всичко, което последва от тук нататък, ще е истината само истината и нищо друго, освен истината. Няма една библия или не знам какво, как се нарича светият труд на великото спагетино чудовище. Добре. Трябва пред а, принципия математика на Ньютон да се... Да, нали да. Така? да. да. Е, това, е, това, е, това е добър начин. Абсолютно. Наш. Добре, Никола, сперматозоиди. Искам с Харесва това ми да започна. Харесва чувството ти на вкус, Светко. То много зависи Никола от е, какво от човек е. Я. Добре, стига. Добре, окей. Продължаваме. Защо сперматозоиди? Никола, и какво ново пък сме открили в тази иначе най-малка клетка в човешкото тяло? Право банална. Банална? Ми трябва да си го кажем. В смисъл всички знаят какво са сперматозоиди и изглежда mm -hmm. сякаш нищо ново не можем да намерим за тях. Знаем как са устроени, как се движат. Доста информация последните години научихме за това как намират Яйцеклетката, която отделя специални атракт... атракционни молекули. Това uh -huh. не са някакви атракции. По-скоро от гледна точка думата атракт на английски, която е привличам. Молекули, които успяват да привлекат рояка от сперматозоиди към нея. Знаем чудесно и как се гарантира, че само един сперматозоид влиза в яйцеклетката и така нататък. За това няма да говорим днес. А, но сега. Да си говорим за нещо различно, знаем как клетките в човешкото тяло, независимо какви са, се захранват. Най-често, повечето, почти всички човешки клетки се захранват с помощта на електроцентралата на клетката. Mm -hmm. Иу! Става дума за митохондриите, този интересен органел в, а, нашия, в нашите клетки, който има, както знаете, ендосимбионтен происход. Виж колко yeah. сложна дума. След безтърпение, вкарваме втора сложна дума в това издание. Ти спомена думата са подвижници, която също искам да проверя в последствие. Ели нещо? Или си нова граматика? Ето, виждаш, вкарваме някакви думи, които средностатистическите хора използват веднъж на година. Ние ги използваме два пъти. А, така, сега, ендосимбионтен происход означава, че този органел по същество при първите клетки, праклетките, най-древните клетки, предшественици на всички елкариотни организми, вероятно са нямали митохондрии. И в един момент митохондрията всъщност е един мигрант, който е представлявал бактерия, която е навлязла вътре в въпросната клетка, праклетка, и много комфортно се е почувствал вътре. Поради някаква причина тази клетка не я е изяла, не Това ще мислила. да кажа. Има ли го феномена Динковщина по отношение на посрещането на нови органели. О, винаги, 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 но тази е била някаква много приятелски настроена дефектна mm -hmm. клетка, защото вероятно предишните клетки това им е давало голямо предимство, защото mm -hmm. източник на енергия, но източник на енергия веднъж. Докато по този начин, приемайки сотворени обятия и така типична балканска гостоприемност, приемайки друг, друг организъм вътре в себе си, този организъм се е почувствал комфортно, изведнъж толкова комфортно и толкова признателно към своя домакин, че дори е започнал да произвежда енергия за него. Това е сегашната теория, на която знаем за происхода на митохондриите. Сега, нещо особено, откъде го знаем това изобщо и откъде ни е хрумно, че нещо такова се е случило, при условие, че това нещо се е случило преди милиарди години, а, ние знаем за това заради факта, че тези органели имат собствено ДНК петко. Mm -hmm. Имат си собствена библиотека с информация, различна от тази нормалната информация на клетката, която се кодира в ДНК-то на ядрото. И сега. ДНК-то в моите митохондрии е различно от ДНК-то в останалите ми клетки, така ли? Да, да, абсолютно различно. С течение на времето, между другото, част от гените на митохондриите са били изнесени от митохондриите, т.е. аутсорсинг има определен, просто защото чисто еволюционно това се е оказало по. А... Економично, практично. Е, практично, да. Да, да кажем. <към> в момента, ако изкараш митохондрия извън клетката, никакъв шанс тя да оцелее самостоятелно. А по този начин се засилва и зависимостта между двата а, организма, в момента в който те са абсолютно неразличими от един. <към> както е в състоянието в момента. Сега, а, интересното е, че тази, знаем, че тези а, митохондрии произхождат от а, прокариотни организми, т.е. бактерии, защото тази ДНК, освен, че е различна от а, клетъчната в а, ядрото ни, е има и друга форма. Тя е циклична. Тя е затворена. Наш, хромозомите ни имат отворени краища от двете си страни, където се разполагат така наречените теломери, които предпазват тези отворени краища. Бактериалните клетки, прокариотите, имат циклична ДНК, която е оформена под формата на кръкче или там осмичка, но е с затворени краища. Mm -hmm. Така, сега. А, Митохондриалната ДНК при хората идва само от майката. Знаеш чудесно от да. разните там китове, за определене на роднински връзки така нататък, в които плюеш в една колбичка, че ДНК-то от митохондриите, митохондриалната ДНК се използва за средство, което да се проследи женската линия назад във времето. Да, оттам и небезизвестната митохондриална ЕВА. Точно а, така. Това е защото, не майка да. Това е защо нали, се използва само, се проследява женската, не мъжката. Това е защото при оплождането обикновено само ядрото на сперматозоида навлиза навътре в яйцеклетката, слива се с нейното ядро и образува зиготата. Магията <съща> на сътворението. <съща> Обаче се оказва, че няма и следа от мъжки митохондрии. Само тези, които вече са били налични в гигантската яйцеклетка. Добре, значи в самата оплодена клетка няма следа от мъжки митохондрии. Да. Окей, okay. но това не означава, че в самия сперматозоид няма митохондрии. Напротив. Сега ще разберем и за <сък> това. Сега сперматозоидите имат много митохондрии. Не просто че имат, имат Щото много, им трябва много енергия. Защото им трябва много енергия, защото са пловци, именно те са едни от най-подвижните ни клетки, които се движат най-бързо от всички известни подвижни клетки в човешкият организъм. И това е заради функцията, която изпълняват. При тях всичко е едно състезание. Те са едни състезателни коне, които за нищо друго не стават, освен за основната си функция. Да, това е нещо, което кърпи и самочувствието ми, Никола. Връщам се много назад и знам, че съм победил сред милиони. А, имаш ли спомени? Нямам спомени. Такива да. Откъслячни. То това вероятно говори и за качеството на останалите. В смисъл, ако аз съм най-добрия, Боже ми. О, Петко. Добре. Така... А, сега Всъщност, митохондрите при сперматозоида са даже са разположени на определено място. Те са разположени под формата на един заобикалящ кръг по шийката на сперматозоида, mm -hmm. който работи точно като електроцентрала, която захранва гигантската. Акронема, мисля, че се наричаше, или основата на гигантското къмшиче, което захранва движението на сперматозоида. Mm -hmm. Аксонема се нарича това нещо. Сега. Mm -hmm. а... Интересното е, че при повечето бозаници, ако случайно навлязат митохондрии от сперматозоида при ополождането заедно с неговото с с ядро, те много бързо се разграждат след ополождането. Сега, наскоро, биолози установиха, че при хората повечето митохондрии изобщо нямат ДНК. Гей, какво става са? Защо? Как? В... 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 в зрелия организъм. Да, имат си митохондрии, те си работят като такива. Mm -hmm. Изпълняват си функцията, генерират електричество, но вътре в тия митохондрии няма това циклично ДНК, което го има в митохондриите на нормалните клетки, останалите клетки от организма ни. Mm -hmm. И това е много интересно. И е още по-интересно, че ние това не сме го знаели до сега. Което и къде сме бляли? Никол. Огромна изненада е било това нещо за учените, защото предишни изследвания са дали доста противоречиви резултати. Някои са твърдяли, че имат ДНК. Други са твърдяли, че нямат. Трети са твърдяли, че имат малко. И било е много спорно. Какво точно се случва? Сега, учените след това си откритие са се задълбочили да разберат точно какъв е механизма, какво се случва вътре. Сега учените наблюдали сперматозии в различни етапи от тяхното развитие и са установили, че митохондрите в незрелите сперматозоиди имат ДНК. Тоест, преди да се формира зрелият, готов за плуване сперматозоид, те си имат Нормални митохондрии с ДНК в тях. И всъщност те експресират един специфичен ген, продукта на този ген, който се нарича митохондриален транскрипционен фактор А или Тифам. Това е едно от малкото предавания, Рацио, в което вие ще чувате белтъците с истинските им имена. Mm -hmm. Извинявам се, ако на хората им е скучно, но това е положението. Сега, този Тифам, неговата роля е да поддържа и да защитава структурата на митохондриалната ДНК. Това му е основната функция на този протеин. А след съзряване, когато сперматозоидите са почти готови, специфичен молекулен сигнал се генерира вътре в клетката на сперматозоида, която пречи на Тифан да навлезе в митохондриите и да си изпълнява неговата роля, а като вместо това го пренасочва към ядрото, където не може да си върши работата. Ми, тъй като белтъците в процеса на производство, а, те претърпяват различни видове Нарича се посттранслационни модификации и така нататък, при които върху самите белтъци се прикачат, прести си го като почтенска марка, която показва на къде пътува съответния Аха. белтък. Нещо, което го адресира към конкретен органел или към конкретно място и по-специално това важи за органелите, които са отграничени с вътрешни мембрани, такива са ядрото и митохондрите. Mm -hmm и за да може съответно тези мембрани служат като бариера. Тоест не всеки белтък може да влезе в тези... Само който има правилната почтенска марка. Точно така. Mm -hmm. И такива почтенски марки им се закачат на тия протеини. Оказва се, че някакъв сигнал молекулен се генерира, който закача друга марка на този белтък и то отива на погрешното място, съответно не може да си върши работата, от което следва, че митохондриалната ДНК, кубейки своят основен сентинел и защитник, много бързо се разгражда. Тук грешката е нарочна. А защо? Сега, ако митохондриалната ДНК, какво ще се случи ако този механизъм не работи? Тоест, ако митохондриалната ДНК остане в митохондрите на сперматозоидите, това според учените може да предизвика безплодие. И според тях, дори в наши дни, това може да е една от множеството причини ha. за безплодие при мъжете. А, тъй като предишни изследвания сочат, че хора с понижен брой и подвижност на сперматозоидите имат характерно повишено количество на митохондриална ДНК в тях. Което е много интересно, много да. любопитна връзка между настоящето и предишни <към> а, изследвания. Сега процесът на елиминиране на митохондриалната ДНК от сперматозоидите може да играе много важна роля и за различни митохондриални заболявания, които се наблюдават при хора, или разбира се, липсата на фертилитет при мъже. Така че знайки повече за този процес, ние ще можем да предвиждаме. И съответно, до някаква степен да лекуваме, третираме или да се намесваме в процеса на производство на сперматозоиди, за да гарантираме, че да кажем, те са с достатъчно добро качество. Така че хем да си свършат работата, хем да не, да не предизвикат някакъв а, дефект в а, плуда. А сега, а, интересното е, че това нещо е публикувано в едно от последните издания на престижното издание Nature Genetics и най-любопитното, че като проверях в Уикипедия, се оказа, че вече е апдейтнато и там присъства този текст. Това нещо се е случило буквално преди седмица. <съкък> Добре, а, само за да направим едно кратко обобщение. А, като казах, грешката е нарочна, Всъщност, митохондриите на сперматозоида биват нарочно елиминирани, защото в, в, вече в оплодената клетка, какво се случва, ако пак този сперматозоид има а, митохондрии и, от, и, и на какво се дължи всъщност стерилитета? Какво не не Клетката можем... отказва просто да допусне сперматозоид с митохондри. Не знаем в детайли с на какво се дължи капсулта. това. За сега имаме само анекдотични mm -hmm, показания mm -hmm. и малко данни по темата. Не ни е много ясен механизма, но явно. А това е част от естествения процес. Да. Не трябва да навлизат мъжки митохондрии в... Тук е и циклетката. Е, циклетката взема решение, жената коле и беси. Точно така, да. точно така. И не е много ясно, дори при какви групи организми се среща. За сега сме сигурни, че това нещо се случва при хора, много вероятно е това нещо и да е при повечето бозайници, но не знаем надолу по веригата, вече като слизаме надолу птици, земноводни, влечуги и риби, как е при тях. Дали е универсално Но е, Но правилото за универсалността на пренасенето на митохондриалната ДНК по женска линия, знаем, че мисля, че е валидно за всички гръбначни. Mm -hmm. Гръбначени? Да за висшите организми. Да, а да, не съм сигурен за по-надолу какво се случва. Да. Но явно има, има нещо важно в това, митохондрите да са само на един от родителите. Да. Ха, интересно и то не на кой да е, на майката. Приятели, каквито и конструкции социални, културни и такова да изграждаме, всъщност в природата има един единствен императив и то е, че жената властва. Аз се сетих, между другото, нещо, Петко, каква може да е причината. А, до известна степен част от белтъците, които се произвеждат от митохондрите, за да изпълняват техните роли на енергиен източник на клетката, а могат да се преработват вътре в самата клетка и да се експресират по повърхността на клетката. Това е нормалният начин, по който клетките Третират своите белтъци и взаимодействат с имунната система отвън. Тоест, много възможно е преносът на мъжки митохондрии да води до изнасяне на различни протеини по повърхността на клетката, които да я правят много по-предразположена, тя да бъде атакувана от имунната система. Много добре а -а. знаеш, че в процеса на бременността на жената, още в ранните етапи, се наблюдава едно своеобразно, леко. Имунопотискане, имуносупресия, чиято цел е женският организъм да не отхвърли чуждата клетка, mm -hmm. която е всъщност зиготата и, и клетките на, на плода, тъй като те по същество, макар да произхождат от яйцеклетката, те вече не са изцяло яйцеклетка. Ами е смесица между генетичния материал на мъжки и женски организъм и експресира малко или много и чужди антигени. Да. Така че това може да е един от, механизма по който се, един от механизмите по които се намалява интензитета на имунна реакция срещу плода. М. Това е просто спекулация на основата на това, което знам, че може да е една от причините, едва ли е единствената. М. Звучи като интересно предположение. Само лексиката ти не ми харесва Никол, защото някои хора твърдят, че в момента на зачеване това всъщност е човешко същество, не видях душата къде е в цялата дискусия. Добре, не знам, защо влизам в тая, тая територия, дето не би трябвало да я пипам с 3 метрова пръчка, но. Ето, уви, направих го, Никола. Добре. Ами, Никола, идват пролетните месеци. А, вероятно, не-малко от нашите слушатели вече са ме чули да подсмърчам два-три пъти. А, знам колко е неприятно. Опитвам се нали, да го контролирам. Това се дължи на леката ми настинка, която изкарах съвсем скоро. Но пък много и хора ще бъдат обсебени от собствените си ноздри и така наречената Никола олифакторна система. О-факторна factor. система. Или на ти е обонянието. Исках да се направя напълно, отколкото. Ще бъдат обсебени, тъй като предстои периода на пролетни алергии, на всякакви други неприятни неща. Деца вика за красотата и разцъфването на природата. Всеки, не всеки, но повечето от нас ще платят някаква, макар и дребна цена. Тази да следваща ни новина, Никола, също е свързана с ноздрите а, и с способността ни всъщност да долаваме миризми. Какво искаш да ни кажеш? Ами наскоро петко учените установиха, че мозъка ни обработва информацията, идваща от двете ни ноздри, всяка от тях, по-отделно което също е супер интересно и отново култовия въпрос, това що не сме го знаели до сега. Как така по-отделно? Всяка от ноздрите предава, според тяхното откритие, информацията си по отделен канал, който вътрешно Ха. в мозъка се разпределя. Това звучи като бекап система, не знам сега ще кажеш какво е. Интересно, т.е. мозъка ни разпознава коя информация от коя ноздра идва, след което в последствие тази информация от всеки от каналите се съшива заедно с информацията, идваща от другите сетива и ни дава общото усещане, както за миризма, така и за обстановка около нас. А, сега, но малко се знае за този процес, трябва да признаем. Експерименти с плъхове от преди време показват, че тези животни, които по принцип са много силно зависими от обонянието си, те имат доста по-слабо зрение от обоняние, за разлика от нас, тъп, при тях те могат да използват двете си ноздри много добре, за да открият откъде идва дадена миризма. И сега въпросът е на учените бил, дали хората го правят това нещо. А, те са изследвали, забележи много интересно, 10 пациента с епилепсия, които имали импланти <към> в тази част на мозъка, където е, са разположени центровете, които обработват информацията за обоняние. Тоест не просто са намерили някакви рандом 10 пациента с епилепсия, които имат импланти, ами и които имат точно определени на тези тези импланти не се слагат винаги там в случай на епилепсия, ами се слагат в определените зони, където да, имаме Да, напомни ми какво е епилепсия, предков? Добре, защо сега, Никола, ме поставяш така в неудобно положение? Е, как си, какво ме... си представяш ти? Като Ми, не предепция? ли мозъка да дава накъсо в определени зони? Много добра. Нещо да, такова. Много добра аналогия правиш. Точно нещо... Но де-факто невярно. Нещо... <laughs> не, не, не. Нещо точно такова се случва, а, което води до една... А усилваща се, прогресивно усилваща се вълна от активност, която в последствие обхваща или целия, или огромна част от мозъка, с което той вече не може да се изпълнява своите цели. Mm. И обикновено тези вълни от активност произхождат от конкретно място в мозъка. И това при различните хора, при различните типове епилепсия, на различно място в мозъка, даже на различно място е при всеки отделен индивид. И всъщност обикновено имплантите се поставят там, за да потискат това възбуждане на тези вълни. Но за целта първо се правят съответно необходимите тестове, за да се установи конкретното място, за да се види дали това място може да се постави имплант или е по-разумно директно да се изреже. За да може съответно, хората да се справят. Това, разбира се, се прави само в случаите, в които епилепсията не може да бъде контролирана с медикаменти. Защото, ако можем, то няма смисъл да отваряме мозъка. Mm -hmm. как значи, то... добра, но грешна аналогия, тъй като тук не говорим за спиране на електрическата активност мозъка, а за напротив за високо напрежение. Точно така. Да, да. Късо. Късо. Да, всъщност, да. Точно така. Но Ти не... си сикнал след късото да спира бушона, Точно защото така. имаш бушони. Да. но някои хора, които слагат на място на бушоните пирон, при тях не спира, ами, ага, тук, като ага. всичко ага. изгори. Ага, ага. А, сега, да. сега, продължаваме. Тези 10 пациента, които имат импланти в мозъка, учените съответно използват информацията, идваща от тези импланти, а, като а, излагат хората на три различни миризми и чизват тук като контрола, като те предоставят на съответно своите експериментални а, субекти, на всяка от ноздрате, по-отделно запушват другата ноздра, а, предоставят аромата само на едната или, или по-отделно нали, по на всяка ноздра или на двете заедно, като не им казват каква миризма им пускат и дали ли им пускат само, че извързоха. Mm -hmm. Съответно, хората трябва да разпознават а, миризмата и да разпознаят от коя ноздра е дошла. Нали, питат ги за субективните им усещания, а след това пък и междувременно, нали, паралелно учените събират данни за мозъчната им активност от електроидите. А когато се тества една и съща миризма във всяка ноздра, мозъчната активност е сходна, ама не съвсем същата, което ги е навело на мисълта, че може би има нещо. Може би наистина информацията от отделните ноздри а, се транслира по различен начин mm -hmm. и се обработва по различен начин. После те направили следващия експеримент или по-скоро задълбочили анализа си, като се концентрирали върху активността в така наречения периформен кортекс. Това е участъка в мозъка, който обслужва и обработва информацията от оболнянето. Това е центъра на разпознаването на миризми. А сега едновременното подушване и от двете ноздри задейства, това са установили учените, следейки тази активност, задейства два ясно различими потока от информация, които са с леко закъснение един от друг. Което и вече много по-ясно показва, че информацията от различните ноздри явно се детектира от мозъка отделно и различно, и значи различни неща по които той след това ги вплита в общото усещане. Mm -hmm. а, подушването с две ноздри, според учените и според техните резултати с тези а, 10 а, доброволеца, а, подобрява значително способността и скоростта на разпознаване на миризмите. Тоест, определено има полза да имаш две ноздри, а не една, както е с ушите и очите. А, установеното времево разпределение между сигналите от всяка ноздра е основният механизъм според учените, по който мозъка разграничава информацията и дръщи от различното е ноздри. Просто забавя информацията от едната ноздра. Mm -hmm. От едната ноздра пристига по-рано. Не е много ясно дали това е постоянно, дали примерно водещата ни ноздра е лявата или дясната, или тези потоци се а, редуват. А, но а, при всички случаи това. Показва, че има много нови неща, които можем да разберем за обичайните си mm -hmm. сетива, които сме свикнали да приемаме за даденост. Иначе, различните ни сетива са. Всъщност, доста взаимосвързани, ние много често ги определяме по различен начин, зрение, обоняние. А, разделяме ги шест, шесте чувства. Ние много добре сме си говорили в предишни издания, че те са поне 20 да. различни и даже Може да. се намират. Не, не мога. Смисва, те са супер много. Непрекъснато се намират нови, но а, всъщност усещането за това да си човек. А, съвсем размива границите между отделните сетива и информация, която идва от тях. Това е причината, причина за това е по-скоро факта, че а, мозъка използва един конкретен център, който се нарича Таламус, където всички информацията от повечето сетива, в интерес на истината, без обонянието, да. повечето сетива информацията пристигат там и те се вплитат в една обща картинка, а, като понякога между тези вплитания се наблюдават дефекти и странни явления, които се наричат синестезия, момента в който Хора могат да подушват или вкусват. Определени думи да. и така нататък. Това е много Форми интересно. и интересно. Да, интересно. Затова трябва да направим отделен епизод. Отдел... Мисля, че това е супер интересно. Е, е, да, много любопитно. Да, и само да напомним, че обнятелната ни система не случайно, всъщност е извън таламуса, тъй като това е най-древната всъщност. Най-древното ни сетиво, нали така? Ние ами, да кажем, че е било водещото сетиво на всички бозайници. Да, защото това е способността. То не само на бозайници, това не е ли способността всъщност да долавяш молекули. До да, нали? някаква степен да ги идентифицираш и да, и да прецениш. Какво е? Така че предполагам, че за различни видове организми въжи. Но да, да не говоря, като не съм много информиран. Добре, оставаме на темата за мозъка Никола. Съвсем и все по-актуална всъщност ще става темата за ета симбиоза между технологии и нашия мозък. А, знаем какво прави Мъск и как го прави. А, и а, това обикновено е. Нали, всъщност, нали, като говорим за някаква форма на така, мозъчни импланти, обикновено се сещаме именно за него. Но да не забравяме, че всъщност има много паралелни и други разработки, на други компании, които а, целят да постигнат нещо повече от това, да управляваме някакъв интерфейс, нали? поне това е така първоначалният резултат, който видяхме от работата на Мъск. Та, именно за такъв имплант, Никола, искаш да ни разкажеш днес? Споменахме вече епилепсията, майче я дефинирахме, mm -hmm. за какво става въпрос. Тук ще говорим именно за епилепсия и за едно, мисля, дълбоко подценявано, състояние. Някои хора дори си го преписват като качество, нали? като кажеш а, аз имам обсесивно-компулсивно разстройство. Да. да, някои даже си го слагат в CV-то като нещо положително. Да, като нещо положително. Без изобщо да са наясно колко инвалидизиращо всъщност е това състояние. Категорично, да. В смисъл това, че обичаш да ти е, да ти е чистичко, не, не те прави задължително човек с обсесивно-компулсивно разстройство. Всъщност това си е много сериозна, няма да кажа патология, нали, защото не е точно така. Но, да, наистина може да е много скапващо състояние. Аз лично познавам такива хора, така че този имплант Никола, всъщност какво прави, какво ни обещава по отношение на тези две състояния. Първо някои думи за обсесивно-компулсивното разстройство, за да го иллюстрираме с един сравнително прост пример. Сега, да си миеш ръцете е един страхотен навик и това е гарантирало оцеляването, оцеляването ни и сериозните постижения на съвременната цивилизация, в която нали, живеем и по-дълго, уж боледуваме по-малко и така нататък, а, но всичко докарано до крайност е вредно. Извършва се, така да го кажем. Това също всички го знаем чудесно, като някои хора обаче, като например хора, които страдат обсесивно-компулсивно разстройство, конкретно свързано с хигиените навици, а, могат да си мият ръцете няколко стотин пъти на ден, като буквално до кръв. Ръцете им, в крайна сметка, в един момент изглеждат да. по отчаяващ начин. И всъщност това, за което функцията на миенето на ръцете да ти предпазва от навлизане на, на патогени в организма, е, се абсолютно компроментира от факта, че ти си компроментираш самата бариерна функция на кожата, да, да. търкайки си я толкова отчаиващо много и унищожавайки тотално повърхностната микрофлора, която се наблюдава по ръцете ни. А, сега, обсесивно-компулсивно разстройство е един е, обекта. На изследвания, за който ще говорим, а, на скоростно изследване на учените върху това разстройство разкрива, че а, хората с това разстройство всъщност имат и повишен риск за смърт от всякакъв тип причини в сравнение с нормалните хора. Ага. Това ясно показва, че този разсейващ фактор в тяхното поведение, необходимостта, обсесивната необходимост да прибягват към това. Повторяемо действие, според различните форми на обсесивно-компулсивно разстройство действие може да е различно. Явно отнема голяма част от вниманието им, според учените, и това е една от причините за повишената смъртност при тях. Вероятно, не е единствената. Да. А, сега, конкретно, Такава е и съдбата на един пациент, за който ние ще разкажем в сегашната история. А, пациент се казва Амбър Пърсън. Тя е на 34 години и страда от обсесивно-компулсивно разстройство, свързано с миенето на ръце. А, като тя има и различни други видове ритуали, към които прибягва, и тя се чувства по този начин. А, тези симптоми на психологичното заболяване, са още откакто е била дете. Тя страда и от епилепсия, е интересното, но всъщност науката е намерила начин да разреши и двата и проблема едновременно, което е супер интересно. Сега става дума за един метод, за който сме говорили преди, така наречената дълбоко мозъчна стимулация или нещо, за което си говорихме в предишната новина, имплантирането на електроди под формата на някакъв, някакъв имплант в мозъка, който да регулират импулсите и активността в определени центрове на мозъка. А в конкретния случай учените са имплантирали чип с диаметър 3,2 см в мозъка и а, има множество такива примери за подобни импланти. Например, за паркинсон и епилепсия се прилагат от до доста време. Отскоро имаме добри резултати дори при хронична а, устойчива на различни медикаменти, депресия и така нататък. Но а, учените, всъщност, след като, по-скоро лекарите, след като я диагностицират с епилепсия, искали да й поставят имплант, за да предотвратят проявите, за да предотвратят а, пристъпите на епилепсия. А, идеята обаче идва от самия пациент. Тя казва, виж колко е практична. Така или иначе ще ми отваряте главата, що не ми сложите един микрочип в и ще ми слагате нали, микрочип в мозъка, защо не се опитате да ми оправите обсесивно-компулсивното разстройство, с което се боря вече от години, десетилетия. Това е било страхотна идея и всъщност неврохирурзите медицински, от медицински университет в Портланд приемат предизвикателството и започват активно да работят с жената. Това е процес, който е продължил няколко седмици. Целта е на учените е да разберат при каква точно мозъчна активност се предизвиква Пристъпите на обсесивно поведение при нея. За целта те предизвикват изкуствено пристъпите, като нарочно я карат да пипа сурови риби и скариди. <ръпи> Смисъл, това според мен, е и в повечето хора ще предизвикат такова желание, но при да. нея, а, нали, съответно активността е много-много по-силна и много по-лесна да, да бъде детектирана. А, съответно, учените в последствие настройват импланта с две различни програми. Едната засича патологичната мозъчна активност характерна за. Епилепсията и я блокира още преди да се разпространи въпросната вълна нататък в мозъка, а другата съответно намира моделът на мозъчна активация, който се наблюдава при обсесивните пристъпи да иска да си мие ръчичките. По този начин мозъчният имплант може обратно да генерира потискащи сигнали, които да попречат тези импулси да реализират предишните си патологични прояви. Това е първи случай, петконен имплант, работещ за две различни психологически разстройства едновременно и дава надежда, че хора, при които има такова скачане, наблюдават се няколко разстройства, могат да се възползват от нещо подобно. Разбира се, това не е било, не се е случило на штрак, т.е. не е като. Тези клипове, които сме виждали с Паркинсон, при които хората пускат съответния имплант и както им се трепери ръката, изведнъж тя спира да трепери, треморът спира, ага. те си възвръщат абсолютно пълния контрол на движенията и така, нататък и така нататък. На жената от е отнело от 9 месеца да усети разликата в живота си, но разликата е била супер съществена. Преди тя е прекарвала, забележи по 8-9 часа в ритуали и миене на ръце като след терапията тя е свела това до доста по приемливите 30 минути на ден. Тя се чувства много по-добре следствие на този имплант, като съответно наблюденията, които в момента коментираме са може би година или две години след успешната имплантация. Много интересно. смисъл, доста любопитно е, че разстройство като обсесивно-компулсивното могат да бъдат а, управени по този видимо магически начин. Да, Слагаш тъй като един това, което аз да, съм чувал поне, е, че компулсивните разстройства предимно се лекуват с поведенческа когнитивна терапия, да. психотерапия, има нали, да, някакви други типове въздействия. Но е много отрудва. трудно. Да, и то очевидно защо? Тук си говорим за един много чисто физиологичен механизъм, който или трябва химически или по някакъв друг начин да бъде съответно Uh, манипулиран, uh -huh. за да се случи нещо. Много обещаващо, Никола. Аз все повече се радвам, че старея в една епоха, която може би uh, стига, естествено, тези, този тип технологии да станат малко по-масови и достъпни, uh, биха осигурили едно... В добрия случай, така, не само един по-дълъг живот, но и така, едно по-здраво съзнание. Нали, да, си, да си в час, в крайна сметка, е доста по-важно от това нали, да не можеш да тичаш на, на 80 или 90 години. И сега знаем, че с застаряващото население на глобален фон, именно такъв тип проблеми ще се превръщат не само на индивидуално, но и на обществено ниво. Стават все по-важно. Да бъдат, да бъдат адресирани. Едно такова заболяване също е Паркинсон. Ти го спомена преди малко, mm -hmm. Никола. Там също има пробиви в науката. Какъв е последният пробив, за който можеш да ни разкажеш? Първо, няколко думи за един от основните играчи в това заболяване, преди да обясним механизмите му. Това е допамина. Да. Допомина, всички го знаеме, хормона на партито, хормона на щастието и така нататък. Да. Чували сме всякакъв тип... Има хора статуси с допамин. Да. да. Има хора, които даже носят тениски с химическата форма на допомина. Всякакви, или пък обици и така нататък. Какви ли не, какъв ли не мърч излиза покрай науката, нали? Хората винаги ще реализират печалба от всичко. А, да, говорейки за печалба, Допамина естествено се свързва с основните процеси на възнаграждение вътре в мозъка ни, но не само. Оказва се, че този невромедиатор участва и в други процеси. Той е много важен невротрансмитър, участващ и в координацията на движенията. А, Много малка част нещо друго важно за него, е, че допамина е невротрансмитър в най-малки количества в мозъка. За съжаление. За съжаление. Ето, иначе да. хората е, ме дебилно, ще търчим и ще се смеем. Абсолютно. Тъпо, нали? Трябва да е на дози. <сък> Пълния хедонизъм е невъзможен. Е, има причина. Нали? За това щастието се генерира само при определена комбинация от стимули, които да те накарат да търсиш съответно този тип поведение, които да ти ги дадат. Да. А, но всъщност, както казахме, много малка част от невроните в мозъка го генерират и много малка част от невроните са чувствителни за него. Колко малка? Под 1% от всички неврони в мозъка ни са така наречените допаминергични неврони. Такива, които отделят допамин. А, характерна особеност на Паркинсон е именно селективното изчерпване на тези неврони. Тези неврони умират. Те умират в интерес на истината и при нормалните процеси на устаряване на мозъка. Мисля, че с около 11, между 11 и 18% а, от допаминергичните ни неврони умират за всяко десетилетие след третото. Уу! Wow. Нещо от този сорт имаше. Значи аз между 30 следени. и сега съм си изгубил 10-15% от допамина. Да, малко си започна да си го погубиш. Hmm. Което вероятно си го забелязал по-малко. Странно, аз ставам все по-щастлив. -e. Ама по-малко, да, може би се забавление. <laughs> не, не, да си В смисъл няма нищо общо с това, сега ще разберете. А, всъщност Хората, едни от проявите на заболяването, загубата на тези неврони а и загубата на допамин в ключови части на мозъка е загубата на координация и забавени лисковани, движения, тремори. Всичко това, което е супер характерно, което хората си Е заради липса на допамин се сещат, когато чуят диагнозата Паркинсон. Сега загубата на тези неврони обаче не значи загуба на радостта от живота. Ето тук се връщаме на това, което и ти сами усещаш, тъй като удоволствието е много по-сложно и не е свързано само с допамина. Ясно го показва. Сега не е напълно ясно дали допаминергичните неврони имат по няколко роли или има няколко вида клетки, които обслужват различните функции на допамина в организма ни. И учените отдавна смятат, че има някакво разделение между тези неврони, като някои от тях. Според тях, може би отговарят за възнаграждения, други отговарят за други функции. И сега, наскоро, американски учени идентифицираха три субтипа допаминергични неврони в така наречената субстанция Нигра. Това е основната, основният център в мозъка, където имаме допаминергични неврони. А, като съответно, а, този център е изключително важен за ролята, има много важна роля в. Координацията на движенията и при възнаграждението при различни стимули. Но как са ги намерили тия три типа неврона? В смисъл, на пръв поглед, те доста си приличат тия неврони. Всички генерират допамин, но явно има нещо различно между тях, за да ги групираме в три различни типа. А за целта учените са използвали експресията на различни гени. Проследили са експресията на различни гени, като са установили, че различните типове реагират различно при приятни, при неприятни стимули или при промени в скоростта на движение. Т.е. те вече са разбрали, че различните видове стимули влияят на различни групи неврони в тази субстанция нигра. След което а, един от типовете, конкретно, който е бил отговорен само за предаване на двигателни импулси, но не и за възнаграждение, а, те го намират този тип използвайки, нали, както казахме, проследяване на експресията на различни гени и според тях именно там, именно при тези неврони е мястото, където започват да където започват да умират първите допаминергични неврони при хората с заболяването на Паркинсон. Тоест тези неврони според тях са много ключови и важни. Те са според тях при тези хора, тези неврони поради някаква причина са много по-податливи при увреждане с възрастта и при тях селективно тези неврони умират първи. И затова Нали, всички губим допаминергични неврони с времето, но не всички се разболяваме от Паркинсон. Сега, Очените са се фокусирали върху три конкретни гена, както казахме. Те са ги маркирали при мишки, така че при активация те да светят, съответно те могат да а, регулират различните стимули, с които да активират отделните групи. И това, което те са установили, е, че 30% от допаминергичните неврони са светнали по определен начин, когато мишката се движи. И най-силно тези неврони светят, когато мишките ускорявали движенията си в процес на ускоряване да. на движението. Та учените смятат, че тези неврони са отговорни за координирането на ускоряването на движенията ни. И сега забележи... Само, само бърза скоба, извиня. Значи ли това, че колкото повече се движим, толкова по-голяма е шанса тези неврони да останат активни и да не мрът? Има ли така, защото малко обратната не, връзка? Или... Не съм сигурен, че можем да направим директна корелация. Нямаме необходимите данни okay. за това. Аз разбирам, какво имаш предвид. Да. Нали, дали физическите упражнения по някакъв начин могат да ни направят по-малко податливи на да. такъв тип заболявания, не знаем, не сме сигурни. Okay. Това вероятно ще е процес на наблюдение по-нататък mm -hmm. и допълнителни изследвания. Но за самия механизъм, да си кажем няколко думи, според тях загубата на тези неврони създава дисбаланс в мозъка, при който. На който се дължат нали, характерните тремори при пациентите, това неконтролирано треперене при хората с а, това заболяване. Според тях, когато много голямо количество от тези неврони започнат да умират, остават голямо количество от други неврони, които контролират обратното. Те пък инервират забавянето на движението. И при този дисбаланс. Реално мозъка непрекъснато дава сигнал за спиране и това може да води до това накъсано движение. Представи си, ти ага. искаш, искаш да, да ускориш движението си, да, пресяйки се към тази чаша, нали, от неподвижната ръка ти трябва да я ускориш до определена скорост, след което да я забавиш. И представи си, ти даваш сигнал с мозъка си, с съзнанието си, движи се напред към чашата. Ръката тръгва да се ускорява, но тъй като а, количеството неврони, които обслужват това ускорение са по-малко от тия, които го потискат, които Аха. правят всъщност отрицателно ускорение, спиране, всъщност те непрекъснато те надмогват тези, които ускоряват, защото те просто са по-малко. И всъщност ти тръгваш и те, които те спират, ти връщат ръката и се наблюдава нещо е такова. Да, да, да. Което е супер интересно, в смисъл в толкова детали за механизма до сега не сме знаели. Ха. Със сигурност може и това да не е цялата история, най-вероятно не е, но е страхотна а, концепция и идея за по-нататъчни бъдещи изследвания по темата. Нали? Трябва много повече изследвания, нещо което го чуваме на края на всяка новина, за която си да. го говорим и най-вече върху това да разбереме как работят тези субтипове допаминергични неврони в мозъка и функциите за които те отговарят, както и защо даден субтип са по-податливи на увреждане от други при определени индивиди и съответно при други индивиди не е така. Но това познание със сигурност ще ни помогне доста да се справим да се справяме в бъдеще с това заболяване. Паркинсон е заболяването на Паркинсон, защото аз го наричам Паркинсон, цено на някой, но това заболяване от неврологичните заболявания не е с най-висока частота. Мисля, че някъде около между 1 и 2% mm -hmm. от всички невродегенеративни заболявания са, се дължат на Паркинсон, но то е едно от заболяванията, които бележи най-голям ръст в последните няколко десетилетия. Така че в бъдеще ще има все повече хора с Тук това Тук е интересна е епидемиологията на, да. на процеса, защото повече, повече възрастни хора ли има на около Никола М или просто има това причини. Това е от теориите. Mm -hmm. Не е ясно. Изследва се доста задълбочено това и вече се наблюдават и връзки с подлагането на определени а, вещества, които могат да правят някои хора по-податливи на това. Не, нямаме все още ясен причинител, mm -hmm. външен, но. Се изследват доста външните фактори, които могат да ни предразположат към това. Има и генетичен момент. Няма как да го избегнем и това. Ами, добре, тук, естествено, голямата ни надежда е, че. Така ще успеем да намерим отговорите на тези въпроси не само по силата на собствения си разум и колективните усилия на всички учени, а и благодарение на технологиите. Никола, така, така наречената техноутопия, която всички преследваме и чакаме с нетърпение да дойде, или това Някоя е. я живеят. Някои е живеят вече, да. Или това е непоклатимото у някои хора вярване, че именно технологиите ще спасят света. Изкуственият интелект, разбира се, е така, в основата на, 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 на тая дискусия, включително ние, естествено, говорили. Страшно много пъти за различни типове употреба на изкуствен интелект. Дали говорим за а, това да предвиждаме климат, а, да видим как се нагъват съответно протеиновите молекули, за откриването на нови а, лекарства. А, действително има страшно много надежди там и това, което изкуственият интелект ни показва, едновременно ни възхищава и до някаква степен ни плаши, със способността си да решава изключително, изключително сложни задачи. Едновременно с това пък ни кара да се смеем, тъй като на фона на. Човешкия мозък изкуственият интелект изпитва изключителни трудности да се справя с привидно тривиални задачи. Именно такъв е случай Никола, и с следващата новина, поне аз така разбрах по простото заглавие, което само прочетах. Сега, ти ще кажеш дали съм го разбрал правилно. Не си го разбрал съвсем Петко, така видиш? А, тук говорим вероятно за способността му, Файна. за неспособността му или за, за, за склонността му да прави грешки. По-скоро за способността му да подхожда по, към едни и същи проблеми по корено различен начин от начина по който нашия мозък работи. Ага. И да намира неща, които са абсолютно невидими за нашия мозък поради неспособността на мозъците ни да обработват такова огромно количество информация. Ага. Сега Добре, ще разбереш. Нача нищо не съм разбрал. А, а сега а, ще си говорим за пръстови отпечатъци. М. Сега някои думи първо за това какво са пръстовите отпечатъци. Всички знаем всъщност какво са. Те се образуват около 15-та седмица от бременността и остават по този начин за цял живот. Това е едно от малкото структури, които са доста константни с течение на времето на индивидуалното ни развитие. Освен ако не станеш член на мъже в черно, където по процес трябва да ти изгорят. Трябва или, да, да ги изгорят. Или ако си някакъв престъпник, да. или член на някаква. Точно така. Абе това нали е перманентно? Тайна в смисъл организация. Не се възстановяват наистина, ако си чувал ги изгоряме с човека. Чу, да, да е. с химически изгаряния използват най-често основи. Ага, киселини основи. За... Но не съм сигурен, че всеки път е достатъчно да. ефективно това нещо. А при всички случаи за криминолозите в последствие би било ужасна енигма да видиш човек с някакви странни. Но пък от друга страна, ако не са го изгорили напълно, ми се вижда някъде парченца отпечатък, то даже не се налага да го идентифицират последствия, като намерят човек, към, който само там има отпечатък, е, то е ясно ма, кой е. Ма, шо, ма няма да го намерят базата данни. Да, да, връщаме се за това как те се образуват по същество. Вече знаем кога, нали, напомням 15-та седмица от бременността, когато а, ембрионът вече има пръсти. В смисъл има ръце, добре формирани, има пръсти и съответно на мястото, където пръстите все още не са напълно завършени, на върха на пръстите се наблюдава едно специфично, специфичен растеж на тъканите там, при които различни клетки пролиферират с различна скорост, което предизвиква ни редуващи се гребени в дълбнатини на върха на пръстите ни, които образуват своеобразни гънки гънките, които ще са в основата на пръстовите ни отпечатъци в бъдещето. Според учените, до наши дни еволюционната роля на тези пръстови отпечатъци от една страна са да повишават хватателната способност при контакт с твърди гладки повърхности, за да можем като ги конче да се хващаме, да не изпускаме чашата, когато, когато я държим, да не се налага да прилагаме твърде голям натиск. Просто защото имаме. Защо съм се замислил за тази функция. Еми има повече гънки, съответно това прави повече. Създава повече площ да. Да съответното място, повече триене. И съответно Гледайте. можеш да държиш неща по-добре. Освен това, обаче. А... Тези гънки увеличават това, това петко ще, ще ти взриви Те увеличават вибрациите, когато пръстите ни контактуват с неравни повърхности. И по този начин доста по-добре имаме доста по-добра чувствителност на сетивните неврони в, в, в нашата кожа на съответното място и имаме много по-детайна информация, получава мозъка ни за а, текстура. А. имаме усещане за текстура на нещата, които пипаме. И даже под пръстовите отпечатци се разполагат специфични неврони, сетивни неврони, които, ние принцип, сетивните неврони за допир ги имаме по цялото си тяло, но тези около пръстовите ни отпечатъци, първо, че са много повече, много по-нагъсто, и второ, че са много специфични, много по-чувствителни и затова дори са заслужили собствено име. Те се наричат клетки на Меркел. Клетки на Меркел? Да. Добре. Сетих се за хомункаласа, което е така полезна, по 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 полезна схема в когнитивната наука, където с различната големина на различни части от тялото се показва всъщност кои са най-чувствителните най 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 части на, на, на тялото. Вижда ли си от това? Не, не, не Да, ми ja, това е малка такава стилизирана фигурка, в която виждаш ни огромни устни, ни огромни пръсти и ръце. Съответно, покрай половите органи също е da. такова. Да, Да, Та, нататък. А, да, пръстовите отпечатъци се използват в криминалистиката от много време, като имаме данни, че са използвани, забележи петко, кога най-рано? Никаква идея. В Древен Китай, то не е толкова древен, някъде около 30-та година имаме свидетелства, че вече са били използвани, нали, някакво доста рудиментарно, разбира се, за пръстовите отпечатъци, за идентифициране на кръци. Разбира се, отскоро те навлязоха доста и при биометрични данни и така нататък. Те се използват вече в наши дни навсякъде, като всеки пръстов отпечатък на човек е напълно уникален. Нали? Така. Нали? Зная да. Нали така, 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 така съм чувал. Е сега, е, това, това ли е новината Е, Не, според AI. е. Yeah. Я. В смисъл, това, което знаем е, че всеки отпечатък на всеки наш пръст е. Абсолютно уникален ага. сам по себе си, но ето че учени от Университета на Колумбия в САЩ са, които са тренирали предварително специфичен алгоритъм, а, който е представител на така наречените алгоритми от сорта на Deep Contrastive Network, т.е. това са а, мрежи които така мрежи за дълбоко дълбока обработка на данни, които много си приличат. Данни, които са много сходни помежду mm -hmm. си. Ти научаваш някакъв алгоритъм да намира малките миниатюрни различки между тях. И това подобни алгоритми, например, се използват при разпознаването на лица. А Те са научили въпросният алгоритъм, са го тренирали на данни от 60 000 отпечатъка, които се съдържали в база данни на Американското правителство. Някои от отпечатъците били от различните пръсти на едни и същи хора. Mm -hmm. Оказало се, че алгоритъмът е намерил собствен начин да разпознава кои са на един и същи човек. Нещо, което криминалистиката не знае. При все, че всеки един пръст има уникален отпечатък, той е разбрал, Кои пръсти са на един и същи човек? Това е... Точно така, ага. с доста висока точност, между 70 и 90 А, Като не се знае обаче как точно работи, това е нали, големия проблем с изкуствения интелект, така наречения black box, да. черната котия, какво да. точно се случва. Та Учените са се задълбочили повече и те смятат, че алгоритъма работи по различен начин от метода, който. Криминолозите използват от десетилетия, като той се фокусира върху ъгъла и извивките на гънките в средата на пръстовия отпечатък, вместо цялостният патърн на, на пръстовите отпечатъци, разклоненията и краищата на извивките, които се използват в традиционната криминалистика. Между другото, метода се нарича дактилоскопия и а, това е всъщност метода, който се използва при разпознаване на пръстови отпечатъци, независимо дали става дума за а, биометрики или за сега няколко пъти, учените след това си откритие, няколко пъти а, са се опитали да. Нали, когато получиш научен резултат, трябва да го публикуваш някъде. Mm -hmm. Няколко пъти са им отказали публикация на доста престижни места. Причината е, че този сектор е силно силно консервативен, имало огромна съпротива от специалистите на криминалистика към тези данни. Те казали, а, накрая в крайна сметка учените успяват да го публикуват това нещо в Science Advances, доста престижно списание. Всички списания от групата на Science и Nature са топ да топ в сферата на биологията конкретно. А, та, критиките обаче продължават и след публикацията като Ма те, защо? Каква е метра? От всички специалисти по криминология, като те твърдят, че уж това нещо се знае отдавна, но нямало реално приложение. Но всъщност повечето от критиците на статията и на тези резултати не разбират абсолютно нищо от изкуствен интелект. Ага. Те са, кажи си го, казваме си го директно, консерви. А, оказва се, че авторите за да се опитат да им затворят устите по някакъв начин или поне да, да дадат възможност на активна и информирана дискусия по темата. Дори са качили кода си, отворен, така че всички други изследователи да имат достъп до него, да го разгледат как работи и да го тестват сами. Сега, какво приложение може да има това нещо и защо е важно да го кажем? От една страна е ти едно първо приложение. Ако се намери в наши дни, ако сега намерим отпечатък от палец, на едно место престъпление и на показалец на същия човек на друго место, место престъпление нямаме никакъв начин да ги свържем. Стига бе. Нямаме. Еми, да, реално. И много често, качествени пръстови отпечатъци не могат да се намерят на всички пръсти. Mm -hmm. Mm -hmm. Намират се само на някои. Ако се случи да не съвпаднат, ние тези престъпления ги разглеждаме като абсолютно различни. Но изкуственият интелект този алгоритъм, може поне да ни даде сигнал, че има шанс това престъпление да е на един и същи извършител. Второ приложение. В реалния живот е много голям проблем, както казахме, че рядко се откриват Изцяло пълни висококачествени отпечатъци в реална ситуация. нали? Когато го да. правиме, знаеш много добре, когато ти взимат отпечатъци за някакво престъпление, ти взимат пръста, търкалят го по определен начин, да, го... да. Когато човек контактува с повърхности около себе си, той рядко си търкаля пръста по този пълен начин, няколко пъти и така нататък. А, та, ако Но много често, тъй като обикновено докосваме неща с върховете на пръстите си, много често тази част на върха на пръста е най-добре запазената от един отпечатък. А нашия алгоритъм, за който говорим в момента, е бил за него това е основната идентификационна единица. Той няма нужда от другите неща. Да. Това му е достатъчно. По този начин той може да го свърже с определен човек. Което е също супер-супер интересно. А, със сигурност трябва да се тества това върху много повече данни. Както казахме, 60 000 Отпечатъка може и да не са достатъчни, трябва да го натоварят да го... <правителът> с още данни. Аз съм сигурен, че специално Американското правителство има е доста такива, а, за, да сме, за да сме сигурни доколко е точен този метод и дали може да бъде оптимизиран. А, трябва да се уточни също и дали маркерите, които изкуственият интелект наблюдава и следи, зависят от начина по който кожата се огъва при контакт с, повър... с повърхности и дали не се променят с времето. Дали когато остаряваме. Всъщност, тези неща не стават различни. И също така авторите, разбира се, признават, че с тях вече са се свързали представители на държавни агенции. Да. Отказаха да. в интервюта отказват да споменат кои са тези агенции, разбира се, но явно има сериозен интерес. ФБР, смисъл, доста очевидно. Според тях това може в течение на времето, разбира се, след доста години, може да повлияе на начина по който работят биометриките чека, че ще кихна или не. Това е много гадно. Граничният е период между кихането. Е да. Представяш ли си, сигурно има специален кръг на ада, в който хората се поддържат постоянно в това състояние. Oh, yeah. Който си в една вечност, в едно такова пред кихаш. Да, Ще май, ли? Май, май, съм си фанал, май съм си фанал алергията. Имаме ревю корнор, Никола. Тук си ми, ми оставил нещо в червеничко на приключване. Да uh, The Low Steph, Какво не е казал Да Low Стеф и каква препратка към каква новина е, тъй като аз го прегледах, ама не е мога да се седя. Спомняш ли си, че преди няколко епизода си говорихме <coughs> за откритие на едно гигантско древно из, избухване на един вулкан в Санторини. А, да, да, да. спомням си, да. Точно така. За, за това гигантско изригване, нали, там почнахме да споменаваме различни данни за това, според учените, какво количество а, лава и ступени скали са били изхвърлени при въпросното експлозивно изригване. А, и тогава споменахме култовата цифра 90 кубични километра, след което ти не можа да горе да се ориентираш колко е това. Аз не можах на пръв поглед така в главата си да го сметна. Да. Но ето, че някои от нашите редовни слушатели. Надявам се, е, му е направо впечатление това, след което е седнал човека на един лист и си е свършил домашното. И ето специално за теб малко иллюстрация по темата какво са всъщност 90 кубични километра. Цитирам. 90 кубични километра са, ако покриете София със слой лава, дебел почти 200 метра. За целта взех площа на София от Уикипедия. За ми Пловдив, пак с площ от Википедия, слоят трябва да е дебел около 900 метра. В купчето на Петко с страна около 4,5. Това за купчето на Петко, защото ти тогава се опитваш да си го представиш това да. като купче. За да си го представиш като купче, това е куп с страна 4,5 километра което е малко по-голямо от височината на Монблан над морското ниво. Ето, това е иллюстрация, Никол. Много обичаме хора, които смятат. Благодарим на Стеф. Благодарим на Лоу Стеф, той сигурно си доста допринесе за това. И нашите okay. слушатели да разберат повече за това какво са всъщност 90 кубични километра. Да. Ми, надявам се, Никола и ти напрямо ви сте да почнеш да ги смяташ тия неща, да ми да, правиш такива да, да. страхотни налоги. Абсолютно трябва да ме интегрираш и мене си един изкуствен интелект. Ще да може активно а... да смята в бекграунда. Да. Добре, ами, благодаря ти много, Никола, за интересните новини. Благодаря и на вас, приятели, че ни слушахте. Отново да напомня, а, сайтът е racio.bg на черта support или patreon.com, наклонена черта, ratio.bg, ако искате да подкрепите този подкаст. Благодарности на нашите корпоративни партньори от Storpol. Можете да видите техните отворени позиции на 100... на... Пъл... А, така, точно, точно това ли трябваше тук да получа сега? Тако, на storpol.com, наклонена черта force. А, благодаря ви още веднъж, че ни слушахте. Благодаря на... Жор Батилов, ето не забравих този път, да. И на изключителния и невероятен Явор Пачовски за страхотното качество на този подкаст. Мерси на всички, мерси Никола и до следващия път. Чао!